Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Нека да си преместите чашата с водата. Не е добре да стои пред вас точно. Аз съм Стоян Иванов. Денят е понеделник, 9 октомври 2017 година. Може би очаквате, че след цялата шумотевица, която се дигна по всичкото медия, съзнателно бъркам рода, у нас тази вечер гост ще бъде Валери Симеонов. Не, няма да бъде тази вечер гост Валери Симеонов. Абсолютно съзнателно реших да изчакам 2-3 дни и след това да поканя господин Симеонов да гостува в това предаване по повод изцяло изфабрикувания, измислен, клеветнически, гнусен, подъл, непрофесионален скандал. Симеонов заплаши журналиста на Нова телевизия Виктор Николаев. Затова обаче, за що е то свобода на словото, има ли почва у нас, за недосегаемите, за кампаниите, които се организират по този начин, ще си говорим утре. Утре вечер с Валери Симеонов. Обещаваме, че ще успея утре вечер да дойде. Днес ще си говорим по една друга тема, която също потъна в медийна пошилка. Ама в такава медийна пошилка потъна, че обикновените хора просто тотално изгубиха, обикновените граждани. Всички ние данъкоплатците, аз съм все пак това работи и следи внимателно нещата, но вие, повечето от вас, тотално изгубихте от поглед какво се случва, как се случва, защо се случва, кой играе в това. А става дума за едни милиарди. Едни милиарди, които така изведнъж зейнаха при фалита на една от най-големите български банки. Познахте. За КТБ ще говорим, Корпоративна търговска банка. Корпоративна търговска банка. Война в димна завеса. Това ни е темата тази вечер. А гост, удоволствие да ви го представя. Всъщност вие го познавате, но отдавна не беше... Не бях го канал, просто не беше имал повод. Гостувал тук в това студио професор Валери Димитров. Добър вечер, професор Димитров. Добър вечер. Член на управителния съвет на Фонда за гарантиране на влоговете. Само да вметна. Това е същия този фонд, който даде около 2 милиарда лева. И плюс това взе и един заем от държавата, държавен заем, разрешен и от Европа, е така общо казано, за да може да покрие държавно гарантираните по закон влогове до 100 000 евро, 196 000 лева, както и в целия Европейски съюз. За да могат невинните вложители в КТБ до 100 000 евро да си получат парите, този фонд, който се прави, парите в него се натрупа с отчисления от българските банки, да покрие всъщност тази дупка. И сега фонда за гарантиране на влоговете се явява най-големия кредитор на фалиралата Корпоративна търговска банка. Още едно-две изречения ще кажа. Професор Валери Димитров отскоро е член и на съвета по законодателство, нали така? Консултативен съвет по законодателство, към Народното събрание. Нещо, което по инициатива се създаде на новия председател на Народното събрание. И ми се струва, че там влязаха много известни имена. Започваме с Огнян Герджиков. Няма да ги избираме всичките, но хора, които разбират от законодателство, от правна материя и така. Освен това, професор Валери Димитров е и беше председател на Сметната палата. Ние в това негово качество тук сме си говорили. Ако си спомните, бяха му дигнали мерника по времето на Орешарски и го изгониха накрая. Намериха начин да го изгонят с промяна на закона, тъй като беше си позволил да каже няколко нелицеприятни истини около финансирането на партиите и как се контролира разходването на тези пари. Толкова с около представането на моя гост. И сега. Преди да задам първия си въпрос към професор Валери Димитров, точно в качеството му на член на управителен съвет на Фонда за гарантиране на влоговете, искам да попитам вас. Дълго време се колебаях, уважаеми зрители, как точно да формулирам въпроса, че да не бъде твърде експертен, да не изисквам от вас експертно мнение. В крайна сметка, аз не съм финансист, повечето от вас също не са финансисти, пък едва ли има работа да следят всички тънкости.
На мен поне това ми е работа, нали, следя ги, без да съм финансист. Затова реших да ви задам въпроса така. Дали сте разбрали нещо от това, което се случва? И така, разбрахте ли защо политици и медии, които първи атакуваха банкера Цветан Василев, сега са най-яростните му адвокати, защитници? Адвокати, в смисъл, публични такива защитници, не юридически, правни. Разбрахте ли защо политици и медии, които първи атакуваха банкера Цветан Василев, сега са най-яростните му защитници? Тези медии, е и някои политици, които през далечната 2010-2011 година първи започнаха да казват: ей, тук около тая банка има нещо нередно. Преклено много пари отиват вътре в нея на държавни предприятия. Първо. И държавни структури. Второ. Тя започва да кредитира едни сделки, които май са на свързани лица, и то свързани с някаква групичка политици и хора около собственика Цветан Василев, собственика на банка. Трето. Малко по-късно, вече 2013 година, казаха: с тая банка стана нещо много подозрително. Тя дава изключително високи лихвени проценти на фона на всички останали. То конкуренция трябва да има, но тези лихвени проценти някакси не отговарят на сметките ни. Излизат сметките. Нещо се получава. Това почва да мирише на пирамида. Същите тези политици и медии. Не е тайна кога има предвид. Нали? Кръга Капитал, медиите и не само. Там около тях има и не други. Една групичка наредени. Не искам никого да обиждам, но там са и медия по... там по-късно се появи клуб Зет и разни други такива, нали, които се финансират от определени грантове. От Отворено общество, Америка за България и така нататък. Те изнасяха и то, между другото, някои статии ти бяха доста професионално подготвени. Аз, така, наистина, на някои от статиите свалях шапка. Казвам: ей, имало се още грамотни икономически журналисти в България. Изведнъж тази група медии сега стана най-яростният защитник на избягалия в Сърбия банкер. Виждате въпроса, който е изписан на вашите екрани. Да знаете как можете да отговорите. Като изпратите SMS на кратък номер 1914 с текст да или не. Да питам ви, вие разбрахте ли защо тия така се преметнаха на 180 градуса? Защо забравиха в какво са обвинявали Цветан Василев и сега го изкарват едва ли не някакъв банкерско ангелче, което пърха невинно, и дъщеричката умилата и тя не знаела, докато е подписвала едни документи, кой какви премии да получила в банката, не знаела, че какво се случва в банката и как баща е подарявала за няколко милиона апартамент, тя горката, нищо нямала против за това, не било тя невинно пиленце, не било да я обвиняват прокуратурата в участие в престъпна група с това пране на пари. Такива ми те едни работи. Затова да започнем, професор Димитров, малко от начало. Помня, вие активно участвахте и в работата около този период, когато всъщност банката беше затворена, когато трябваше да вземе решение какво се прави от тук нататък. Активно участвахте и в въобщете и медийните обсъждания на тези процеси. В крайна сметка, какво се установи от всички досегашни действия и проверки за ситуацията в банката към пролета, края на пролета, началото на лятото на 2014 година, нали така беше? Да, точно така. Когато, впрочем, тя закупи една друга банка, банка Виктория, да, с разрешение дадено от БНБ. Само напомням. Установи се едно огромно безобразие. Установи се, че банката е управлявана по престъпен, по криминален начин. И това не е медийно внушение. Това не е така злонамерена атака срещу, видите ли, благородният, иновативен банкер Цветан Василев. Това са факти. Това са факти и те са установени не от един източник. Значи, тези факти са установени от три авторитетни
одиторски компании. Е, нали имаше обвинение към тези компании? Че тези аудиторски компании не били онези. Медийните адвокати на основния акционер на банката, на господин Василев, са много активни в оплюването на всички, които поставят под съмнение неговия банкерски гений. Нали? А този, в края на краища, този банкерски гений ограби няколко милиарда и остави хиляди и така вложители с празни ръце и с огромни загуби. Те ще претърпят огромни загуби. Чакайте малко. Нека чакайте, да се върнем. Чакайте, извинете. Вие ще се върнете, запомнете си мисълта. Да изясним. Фонда за гарантиране на влоговете, така както изисква българския закон и европейското законодателство, защото те са съгласувани, покрие всички депозити до гарантирания размер до 100 000 евро на вложител. Какво правим обаче с тези, които въртяха някакъв бизнес и имаха повече пари там? Какво правим с тези общини, ако щете, или държавни структури, които също се държаха сметки там? Една община, Бургас, са на Балбука с... да не ми се обижда господин Димитър Николов, кмета на Бургас, с когото сме. Хайде, в отлично отношение, да кажа, не по-силно, от много-много години, въпреки критиките, които е отнасял. Да не ми се обижда, но там те загробиха 70 или 80 милиона ли бяха? Нещо такова. Топофикация... Колко изгърна топофикация, София? Много, над 100 милиона. Над 100 милиона. Ей, софианци, да знаете, те пари ще ви ги вземат. Топофикация няма да фалира. Така. Но нека да направя едно уточнение, защото често има едно така неразбиране. Общините и така бюджетни организации като цяло, по смисъл на законодателството, те могат да си вкарат парите в банка, но банката трябва да гарантира техните сметки с държавни ценни книжа. Е, имаше ли този, ги тези деца? Имаше ги. Значи, голяма част от бюджетните организации, които си вложиха парите, за тях просто нямаше спор, защото те фактически имаха държавни ценни книжа като обезпечение, така че загубата за тях не е. Обаче дружество с държавно участие, Топлофикация, е дружество с държавно общинско участие. Вие казвате за общини и за това държавни институции. Както бюджетни общини, бюджетни организации, включително и общините. А те дали също си получиха парите? Защото ако са ги получили, би трябвало вие да знаете. То, като фонда е основен кредит. Вижте, там имаше една особена схема, там, защото с преходни разпоредби към годишния бюджетен закон, това е записано и в принцип, като принципно положение в закона за публичните финанси. Се казва, че в тези случаи, когато банка изпадне в такава ситуация, както изпадна КТБ, фактически тези ценни книжа, които те са получили като обезпечение, в тези права встъпва така Министерството на финансите и то фактически те не търпят загуба. Те си получават парите. И то се разплати. Министерството на финансите встъпва в правата по държавните ценни книжа. Това е смисъл на това обезпечение. Ясно. Тоест, бюджетните организации, включително общините, там са гарантирани. Обаче има дружества с държавно участие, те са все пак в частния сектор, както е Топофикация, то е дружество с държавно участие. Доколкото знам, те не са искали държавни ценни книжа, те не са имали такова обезпечение и те претърпяват сериозна загуба. Но, искам да обърна внимание, да се върна на тази си мисъл, че състоянието на банката, безобразното криминално банкерство, бих казал, е установено от трите аудиторски компании, които са така с висока репутация. Нещо повече. Централната банка паралелно с тези аудиторски организации направи голяма надзорна инспекция. Впоследствие, когато вече банката беше поставена под специален надзор, тя установи същото. След това Alex Partners, консултантската компания, която се е така водеща в разследването на такива банкови фалити. Те не били уни Алекс Партнерс, и други Алекс Партнерс били. Разбира се. А пък те били и някакви вероятно подкупени. Това са откровени глупости. Докладът е огромен, напълно професионален, компетентен и там ясно се посочва, че кредитирането е било чрез подставени лица, че всъщност основният акционер е кредитирал себе си, е присвоил или разпилял огромна част от кредитния ресурс на банката. Как е ставало това? За мен, разбира се, това е механизмът на така наречените подставени лица.
по-популярно това са така наречените фирми бушони, но това са такова банкиране, закона за кредитните институции забранява и дори повелява, че Централната банка като надзорна институция трябва специално да следи дали няма такива сделки с подставени лица, с фалшиви кредитополучатели. Ясно. Вие разбрахте. Шофьори, охранители. Не, аз разбрах, ама да го обясним простичко на зрителите. Чисто практически. Аз съм банкера. Стоян Иванов. Да. Имам не е корпоративна търговска банка, а търговска корпоративна банка. Точно така, да. Насъбрал съм там, понеже съм много креативен, много ги разбирам тези работи, плюс това съм в прекрасно отношение с различни видове власти, които се сменят през времето. С много добри отношения съм с едни политици, които минават за така финансисти на една мощна, дългогодишна партия. Въобще не казвам изградена на етническа основа. Казвам, че така партия, нали, изградена на такива, на малко, как да кажа, корпоративно, търговско, мафиотски принцип, която обаче злоупотребява с етническата тема. Няма да я казвам коя. Той ми е много голям приятел. Той е човек. Аз съм банкера. Събираме ни хубави пари. При мен в банката идват едни пари. Държавни фирми влагат парите си, бюджетни организации влагат. И аз какво правя? Намирам оператора. Ей, къде е оператора? И се разбираме с него да го направя управител на някаква фирма, която съм регистрирал там някъде по офшорните острови. Давам на него и ни 100 примерно милиона. Примерно, да. Той основава фирма и на следващия ден получава 50 милиона. 50 милиона. Фирмата е без кредитна история, без дейност, без никакви обезпечения. Тоест, това е... Сте 50 милиона той купува един завод. Да кажем, да, за вафли. Или пък за цигари. Или пък за патрони и снаряди. Примерно. Но не купува нищо. Той просто незабавно превежда парите на друго лице, което му е наредено. Ага. Това друго лице, пък когато получава парите, пък от своята сметка незабавно пак ги нарежда на трето лице, на което му е наредено да ги преведе. За да се загуби връзката. За да се загуби връзката. И в крайна сметка тези пари потъват. А ясен индикатор за това, че в края на краищата това са пари, които са отиват в имуществото на основният акционер на банката. Какво се оказва? Че банката кредитира бизнеси и активи, които след това се оказва, че тя няма контрол върху тях, няма права върху тях, няма обезпечения върху тях, но, видите ли, основният акционер притежава правата върху тези бизнеси и активи. Е, как така? Това означава, че всъщност банката служи за лична каса на основния акционер. Ама чакайте сега, тези пари там вътре в банката, нали, не са мои. Да, аз съм основният акционер, имам там няколко милиона акционерен капитал, ама не говорим за милиарди. Точно това така. Са парите на вас, това са парите на вложителите, на държавните предприятия, на вложители. Правилата на доброто, на разумното банкерство винаги казват следното. Акционерите на банката работят с чужди пари, нали, с парите на огромен брой вложители. Тези вложители са се доверили на тези лица, дали са им парите си и смятат, че те ще ги управляват разумно и в тяхна полза. Нищо подобно. Оказва се, че основният акционер използва банката за лична каса. Искам да кажа тук нещо много важно. Макар че основният акционер сега, който и председател на надзорния съвет на банката, е подсъдим. Срещу него, на него му е повдигнато обвинение, което е в него се съдържа в обвинителния акт. Към него има огромен брой доказателства. Но никой не е поставил въпроса за това. Откъде господин Василев има такова огромно лично имущество? Такъв контрол върху огромен брой активи. Защото, ако той е само основен акционер в банката, единственият легитимен доход от банката са дивидендите по неговите акции. Правил ли е някой сметка? Не беше дали... председател на директорския борд. Той си заплата надзорния е получава. Съвет, надзорния той съвет. Си заплата така, е получава. Да. Може ли дивидендите и каквито и да е възнаграждение да е получавал като председател на надзорния съвет, могат ли те да обосноват огромното състояние на този човек и на неговото семейство? И какъв е отговор на този въпрос? Отговорът на този въпрос се налага от само себе си. Банката е ограбена от основният акционер. Разбира се, това е очевиден факт, очеваден факт, независимо от цялата пушилка и тази
невероятна пропаганда, която се разгръща сред медийните лакеи на Василев, защото аз по друг начин не мога да си обясня това крещящо така наричане на черното бяло и на бялото черно. Да си затвориш очите пред толкова факти, пред толкова доказателства за грабежа, включително които се съдържат и в обвинителния акт на прокуратурата. Защото прокуратурата, нека да обърнем внимание на това, тя също поиска изследване на кредитния портфел на банката от една голяма компания, Baker Tilly, която също потвърди абсолютно. Професор Димитров. Всички тези, професионални компании и организации потвърждават факта на криминалния менеджмент. Въпреки това, Димитров, вие сте много огромен, човек, огромен брой медии, огромен брой лакей на основния акционер казват, не, това не е вярно. Това са глупости, банката е ограбена от друг. Кой вие този сте друг? Странен и много интересен човек. В коя държава живеете и в кой период? Кажете не, аз просто съм юрист и гледам фактите. Вие фактите хубаво сте юрист, ама ме кажете, както сте юрист и гражданин, гледате медии, следите. Кажете ме, според вас, в последните 10-15 години, колко журналисти в България четат обвинителни актове, четат присъдите целите, четат, не дай си Боже, аудиторски доклади. Отделен въпрос, колко от журналистите могат да ги схванат, но който нещо не може да разбере, се допитва до специалист. Аз в такива случаи винаги се допитвам. Колко от тях ги четат? Аз се изненадвам и от друго. Да, те не четат. Не само това. Аз се изненадвам от друго от напълно произволните, некомпетентни, бих казал, карикатурни оценки, които се дават за неща, които изискват ясно познаване на банковото дело и банковото законодателство. Разни набедени познавачи, които никога през живота си не са чели банково законодателство, не са чели книги по банково дело, не разбират за какво става дума, си позволяват с огромно самомнение да изтъкват как едва ли не това е някакво иновативно банкерство. Ага. Видите ли? Това е... Аз дори виждах някакви становища, че едва ли не на този, на основния акционер на банката трябва да му, едва ли не да му се даде медал за иновативно банкерство. Паметник трябва да му той паметник издигне. Трябва да му се издигне, защото той е открил той нещо, което сега един нито един друг банкер не е. Банкер, нали, да. В центъра на никой София, друг банкер не е измислил такава иновативна схема с така наречените SPV-та, видите ли, а това е грубо нарушение на банковия закон. Всъщност има банкери, които са измислили такава схема много отдавна в различни други страни. В някои страни те лежаха дълго време за това. Точно така. И там им е мястото. Там им е мястото. Сега съда ще каже къде е мястото на господин Цветан Василев. Не, аз не казвам за него. Казвам, че тези, които са, които са организирали такива измами, чакайте се, мястото им е за това. Вие твърдите, че по подобен начин финансиране на бизнес начинания, очевидно свързани под контрол на главния акционер, е незаконен, така категорично. Ли? Категорично. Ама някои казват, добре, ама той е действал като инвестиционна банка. Не е практически, вярно, нали? Не е вярно това. И инвестиционните банки също си имат правила. Не е вярно. Значи, принципът на търговското банкерство е така, както уреден в закона за банките, в закона за кредитните институции, извинете, и в огромен брой други нормативни актове, подзаконови актове, наредби на Централната банка, както и в един регламент на Европейския съюз от 2013 година, който се прилага за търговското банкерство, там нещата са ясни и категорични. Банка предоставя поначало пари на заем само на лица с доказана платежоспособност. По изключение без обезпечение. В редки случаи може да се даде кредит без обезпечение, както например по кредитните карти. Знаете, че там ние ги получаваме без да залагаме и да, или да ипотекираме някакви активи. Там сумата е ограничена. Там има... Първо, второ, лихвените проценти са доста по-високи. По-високи трето, са и трето, репутацията и имат роля. Но лица с доказана платежоспособност и срещу обезпечение, което покрива дълга. Това са фундаментални принципи на търговското банкерство. Те са грубо нарушение. Кой нормален човек ще даде пари, огромни пари на лице, което не познава, не познава неговите финансови възможности, което не му е дало никакво обезпечение, това граничи с малоумието. Но всъщност това не е малоумие. Това е специално изградена измамна схема, която, за съжаление, БНБ не успя да предотврати. Сега за БНБ след мъничко ще поговорим, но аз просто да попитам зрителите. Значи, вероятно, не един и двама от вас са търсили кредити. Искали са кредити не само потребителски, но и други. Точно. Нещо да
инвестиционен някакъв вид. Дали ще е за жилище, дали нещо да се разширите, работилничка, дали така. Знаете, що документи трябва да подпишете, що гаранции да намерите, как да ипотекирате всичко в полза на банката, нали така? На конкретната банка. Не на 5-та, 6-та, 7-та, 8-та фирма, наредена по веригата, нали така? И се оказва, и това сте го правили за 20 хиляди лева или 50 хиляди лева. Най-добрия случай е за 100 хиляди лева. Вероятно има зрители, които и повече са взимали като кредити, но масовия случай се върти от инвестиционните кредити, нали, се върти средния българин от 10 до 100 хиляди лева. 100-100 е нещо. В същото време се оказва, че един гений на банкерското дело, едно ангелче невинно, както ни го описват, като пърха в Сърбия в момента, е раздавал десетки милиони, а те като се натрупат, стават милиарди. Е така. Без обезпечение, без нищо. През една фирма, втора, трета, четвърта, пета и няма. И като влязат в банката тези, които не трябва да събират после парите, почва да чака се. Ние, тези пари са отишли там, с тях нещо е купено, обаче ние трябва да докажем сега, че това последното, което е купено от фирмата, четвъртата, петата добросъвестна фирма, е всъщност с пари от тая банка. Сето. А в същото време това, което е купено, се оказва, че е управлявано от фирми на въпросното ангелче банкер. Толкова е невинно. И цялото му семейство. Това го обяснявам с простички думи. Мисля, че, нали, извинявам се, че ви... Да, разбира се. Значи, в основите на класическото, нормалното търговско банкерство стои здравия разум, който има не само банката трябва да упражня, да се ръководи от него, когато упражнява своя бизнес, но и всеки нормален човек. На кой, господин Иванов, на кой вие бихте дали пари назаем? На кого? Първо на лице, за което знаете, че ще ги върне. Mm-hmm. Вие преценявате този човек. Или на близък, може ли да ги върне? Ако е близък приятел, пари, да. Обаче, ако ги давате на човек, на който, да кажем, вие проучвате и казвате, да, този ще ми ги върне, има добра репутация, има добри доходи, а разбира се, може да поискате и обезпечение. Всичко това стои в основата на кредитния бизнес. Това е най-нормалното нещо. Най-вероятно, ако не сме много близки, наистина, приятели или близки родини, ще поискаме обезпечение. Разбира се. Защото тези пари не ги варят толкова, нали? Никой не е дошъл при мен да ми ги излее. И още нещо. Напоследък, нали, се появи версията, че едва ли не, кредитните досиета на банката са били откраднати от злонамерени трети лица, злодеите в прокуратурата, в аудиторските компании. Тъй като банката, когато е била под особен надзор, те са взели кредитни досиета и изведнъж те изчезват. Тази версия се тиражира от лице, което в момента е сред обвиняемите. Но, мисля, че е отговарял за кредитирането в банката. Виждате ли за какво става дума? Всяка търговска банка, когато кредитира, тя прави така наречените кредитни досиета на всеки кредитополучател. В него трябва да има анализи и проучвания и непрекъснато актуална информация за неговото финансово състояние, за способността му да си върне кредита, за обезпеченията, които е предложил, за тяхната оценка. Това е огромна документация, която задължително всяка банка трябва да поддържа. Изведнъж се оказва, когато аудиторите влизат там, когато БНБ влиза, се оказва, че в тези кредитни досиета тази информация е крайно оскъдна, непълна или просто липсва. Тоест, всичко е раздавано така на юнашка вересия, няма документални следи и сега се появява версията ми. Видите ли, имаше ги, ама някой ги открадна. Кой ги открадна? Ето това са такива, бих казал, едни идиотски внушения. Това са отчаяните напъни да се оправдае тази криминална схема. Тази документация по кредитните досиета не се ли засича на още няколко места? Тоест, ако нещо откраднато, се ще да изплува от някъде, че го има от този документ. Би трябвало да е така. Значи, вижте, тези кредитни досиета, те са на разположение, разбира се, на менеджмента на банката, на лицата, които боравят с тях, въз основа на тях те взимат своите решения за предоставяне на кредити и така нататък. Но, тези кредитни досиета са на разположение на надзора. Той трябва да следи тяхното състояние. Дойдохме до БНБ. Тяхното състояние. И се оказва, че ето тук е големия провал на Централната банка. Това е големия и надзорен провал, за съжаление. Като имаме предвид, че Централната банка, и то на базата, тя е извършила проверка преди това, преди разреши на КТБ, месец преди КТБ да фалира и разреши да купи една друга банка. Да.
Тоест, ти на банка от такъв... Добре, чакайте сега. Вие сте в тези сфери много отдавна. Когато се прави проверка по тая линия на надзора на банка, не се ли прави... Айде, ти няма как да провериш всички кредитни досиета. Ама, поне да подбереш пакет от сделки в различни насочености, особено такива, които имат, как се казва, голяма кредитна експозиция. Точно така. Значи, за десетки милиони кредити към... Значи, всеки разумен надзорник, всяка разумна надзорна институция не може да разчита само на, на проверка на документи. Така наречения дистанционен надзор на езика на професионалистите от БНБ. Значи, трябва да се правят проверки на място и там да се види състоянието. И вие сте напълно прав. Тези кредитни досиета, те може да са огромен брой, обаче те се проверяват на представителен принцип. Извадков принцип. От този тип кредити. От най-големите кредити, от най-големите, от средните кредити, от малките, от потребителските, от бизнес кредитите. Тази извадка, ако е направена професионално и е достатъчно представителна, дава много добра представа как се управляват кредитния портфел на банката. Това не е направено. Това не е направено. Разбира се, това е отговорност и на Централната банка. Защо не го е направено? А защо не е направено? Защото Цветан Василев до този момент се ползваше с мощен политически тъгърли? Да, или... аз мисля, че в голямата си... Сега не искам да така да граде някакви хипотези и така и предположения, но аз мисля, че в голямата си част надзорният провал се дължи просто на страх. На страх да не се засегне един човек, който всички смятаха, че е над закона. Че той е политически протежиран човек, че той е човек, който, с който не трябва да се закачаш, защото, грубо казано, той ще ти стъжни живота. Защото господин Иванов има една ясна граница между политика и бизнес. Когато банкерите се опитват да станат политици, тогава имаме най-лошия вид банкерство. Нали? Политизирано банкерство, защото този човек с края на краищата е напуснал, така да се каже, професионалния терен. Той е влязал в друга сфера и е използвал банката за други цели, а не за целите си го кажем, той по това време финансираше политически партии. Освен това създаде политическа партия, създаде политически партии, финансираше медии, финансираше футболни медии, цял кръг от медии финансираше, част от тях бяха медии, които и до ден днешен се свързват с Делян Пеевски, неговия кръг. Други медии бяха пък на директно подчинение на самия господин Василев. Да припомня ли ТВ7, където някои много така мило пърхащи журналистки от други медии работиха и там също се правиха наинтересни. Ще оставим колежките на страна, но в ТВ7, само в проекта ТВ7, се оказа, че се налети над 220 милиона лева. Чухте ли? 220 милиона лева. Проектите ви се. Даже към 300 милиона. Към 300 ли? Значи аз съм, моите данни са стари, да. Ето го по-новия. Значи, казвам ви, това е по този начин, телевизията е на загуба през това време и продължава да губи. Тя, да. В перспектива, този медиен проект няма, така както е изграден, той постоянно харчи все повече и повече пари, няма възвръщаемост. Да. Може ли един банкер да налива пари в губещи бизнеси, губещи предприятия, губещи начинания в лосмейкъри? Значи това не е банкерство. Това не е банкерство. Добре. Това са смешни неща. Но мисълта ми е, нека да ви кажа още нещо. Води се такава безогледна, безобразна пропаганда. Само един факт ще ви дам. Определени медии водят яростна пропаганда, разбира се, против, доскоро водеха много яростна пропаганда против прокуратурата, нали? Прокурорите бяха обвинявани във всякакви... Абе, той има за какво, ама това е друга тема. Не, не, да. Въпросът е, че като ако поставяш нещата, трябва да сложиш едното на масата и другото. Точно така. Прокуратурата, която разследва това, и другото, което е, комисията за отнемане на незаконно придобито имущество и нейният председател са обект на яростни медийни атаки, защото този човек предяви иск и посегне на Светая Светих на личното имущество на този банкерски гений. И даре, ме научавам се, че в Швейцария не успели да му там запълнеш по съда, поне на първа инстанция бил казал, вижте, че няма достатъчно доказателства. Разбира се, разбира се. Става въпрос за доказателства. Става въпрос за доказателства. Но факт е, че е запорирано
и възбранено огромно по размер имущество, както в страната, така и в чужбина. И срещу това имущество, ако се докаже престъплението, престъпленията, в които обвиняват Василев, ако се докаже, това имущество ще бъде отнето в едно съдебно производство по предявеният иск от комисията. До какъв размер е това имущество? Ами, над 2 милиарда лева. Над 2 милиарда лева. Е, иска на комисията е за над 2 милиарда лева. Като, вижте, ние в Фонда за гарантиране на влоговете имаме идеята и поискахме специално това нещо, ще го искаме, ще настояваме за това. Ако държавата отнеме това имущество, тези пари по справедливост принадлежат на вложителите. Те трябва да отидат в масата по несъстоятелността и да обещатят колкото е възможно повече от пострадалите вложители. Разбира се, и Фонда за гарантиране на влоговете, който претърпя огромна загуба, като плати, но той е носител на загуба по закон. Плати гарантираните размери на влоговете. В този смисъл, това би бил един социално справедлив резултат. Да видим как ще се развият тези процеси. Сега. Много разчитам на професионализма на прокуратурата. Лично за мен казвам едно мнение, че обвинителният акт е добре подготвен и доста добре доказан. Ще видим. Професионализма на прокуратурата, добросъвестно на съда, на различни инстанции. Зависи от много фактори, разбира се. От много неща, да. Квалификация дори ако щете, и смяна на политически ветрове, ако щете. Аз обаче, за да не го прескачаме този въпрос, БНБ, ясно, БНБ се издъни. И сега, господин Искров, моето лично мнение е, че се държа доста нагличко при тази ситуация. Да, той се измъкна с това, че той не е пряка негова работа, но човек с неговия опит, ако имаше желание, ще да забележи, че има такива тревожни сигнали. Да, както и да. Обвинени са бившият и настоящият, и тогавашният, нали, предишният и по време на фалита на банката, шефове на надзора, подуправителя на БНБ. Там ще видим, има и други лица обвинени, ще видим какво ще излезе от цялата тази история, но че издънката е огромна. Тъй. Бяхме се говорили с вас, тук разсъждавахме по времето, когато още не беше съвсем ясно какво се е случвало, макар че в общи линии беше ясно. Бяхме разсъждавали тогава, че може би беше по-добре все пак да се направи нещо друго. КТБ е можела да бъде спасена чрез удържавяване евентуално, да се влезе по съответния ред в банката, да се намерят тези активи, за да не се стига до фалита и до последите. Сега като се запознати с всичко, мислите ли, че можеше тази схема да се разиграе? Не, значи аз съм на мнение, че КТБ... Нещо тогава и вие прозирахте, казахте, че да. Да, вижте сега, аз тогава дори бях обвинен от една моя колежка, бивш министър на финансите, че видите ли, едно време съм говорил едно, сега казвам в едно предаване друго, само че нещата са съвсем различни. Когато банката беше поставена под специален надзор, целта на специалния надзор е банката да бъде оздравена. Тогава никой не знаеше какво е реалното състояние на банката. Дори самата БНБ не беше наясно с дълбочината на проблемите, с наличието на такава огромна мащабна схема за измама. Никой не го подозираше това. Тогава аз бях на мнение, че БНБ трябва да приложи си целият инструментариум на специалния надзор, да се опита да спаси банката, като обикновено банки се спасяват от други банки, които купуват техния бизнес, така да се каже. Да, да. Изцяло или на части. Банката... Но това предизвика по-малък турз в економиката и в финансите. Аз очаквах, че ще има български банки, които да, банката е в лошо състояние, но те ще я купят. Дали ще я погълнат изцяло, дали ще си я разпределят няколко банки. Защото нали? Имаше идея да се отдели на добра и на лоша част. И да, така имаше нататък, и такава идея. Но идеята беше, че ако е нормален фалит на банка, това се случва. Това се случва непрекъснато и това е най-добрият начин за спасяване на други банки, когато банката бъде купена от друга банка, която я оздравява, бизнеса се запазва и така нататък, запазва се кредитополучатели, ноу-хау, персонал. Има много предимства. Това се прави майсторски в ред държави. Обаче, какво се оказа? Банката се оказа измамна схема. Тя е инструмент за измама. Тя е пирамида, в която практически се оказа, че няма какво да се купи. Обърнете внимание, господин Иванов, че когато се разкрие реалното състояние на банката, нито една българска банка
тук на територията, нито чужда странна банка не прояви никакъв интерес да закупи банката като фалирало предприятие, нито да рефинансира кредитите. Нито една. Като правя веднага аналогията, защото много малко хора си спомнят и много знаете, малко хора знаят... Тя държавата така е обявила, застана на тази страна, тя затова не иска да участва, защото знае, че държавата ще бъде против в лицето на прокуратура, да, в лицето на... Там. Ама, да, обаче банкерите просто знаеха много добре, те са знаели каква е реалността, че това е политически обременена банка, отровена от политическите амбиции на нейния основен акционер и служаща като средство за измама. Те са го знаели това, според мене. Наблюдавали са банковите практики на господин Василев, но нека да припомня. Помните ли кога фалираха българските банки 96-97 година? Помня. Тогава също имаше мащабен фалит на множество, първо 13, после още над 15. Една трета от банковата система отиде в несъстоятелност. Май 20-те на банки се заминаха. Тогава както е? Да. Но да не спорим, първата луна беше 13 банки фалираха наведнъж. Аз тогава бях в БНБ и специално бях и свидетел участник в тези събития. И тогава, знаете ли какво се случи с фалиралите банки? Всички до една бяха изкупени от действащи български банки. До една. Защо това сега не се случи? Просто защото банкерите си дадоха ясна сметка, че тази банка не става за нищо, че нейните активи са без стойност и че всъщност просто не си струва да се хабят усилия. Там реален, истински банков бизнес няма, няма реален, реални кредити, няма реални активи, няма реални обезпечения. Грубо казано, това е един буклук, за който просто не си струва да се полагат никакви усилия. Как няма пък, вие ми говорите, че сте предявили претенции за 2 милиарда лева? 2 милиарда лева. Чакайте. Значи, става дума... Не. Комисията за отнемане на законното... Да, за отнемане на имуществото. Не вие като фонд, а комисията за отнемане на имуществото. Тя е предявила иск срещу... за отнемане личното имущество на Василев. Тя е намерила и подозира, че е намерила имущество, което е на Василев, на стойност 2 милиарда лева, така ли? Доколкото аз разбрах от изявленията на председателя на комисията, а това има го и на интернет страницата, това е лично имущество, което подлежи на отнемане заради вредите, които той е нанесъл. Хайде сега, ето това е. Като си говорим, че нали, буклук и така нататък в банката, буклук, буклук, ама ето какъв буклук. Колеги, ще ни покажете ли малко от първото видео, аз ще ви дам знак кога да прекъснем. Достатъчно. Прочетохте, нали? Донарит, да. Искаме се работните места и така нататък. Историята с Донарит има своеобразно продължение сега в историята около конфликтите с Емко. Емко на господин Гебрев, Емилиан Гебрев. Но Донарит се водеше до миналата година на собственост на една фирма, която е свързана, то самият Стан Василев се признаваше, да? Да. Че всъщност е негова фирма, нали? Той е основният собственик там. Той е с... Една от сделките, които са извършени по тази схема, която господин професор Валерий Димитров ви обясняваше до сега, е сделка с този завод. И с много други има такива, но този. Това е голям структура, определящ, дето се вика завод, за нашата военна промишленост в Русия, по наред. И той е станал основен акционер. С парите обаче, които, нали се досещат, това са пари на банката. Да, тоест, не са неговите да, лични пари. Не, категорично. Това са парите на вложителите в банката. Да. Така. И сега от тук нататък почва да следват едни интересни неща. Въпросната комисия за незаконно придобитото имущество съвсем естествено иска да бъде наложен запор върху акциите. Вие също искате да бъдат наложен запор върху акциите на, доколкото знам, като фонд. На акциите, как да го обясним на хората. Значи, завода си е завод, но той има собственик. Собственик е акционерно дружество. В акционерното дружество има различни акционери. Най-големият акционер се оказва фирма, свързана с господин Цветан Василев. И върху неговите акции е наложен запор. Е наложен запор.
Точно защото те са купени, тези акции са купени с парите на вложителите в КТБ. И затова комисията за отнемане на незаконно придобито имущество, по-съкратено КОМПИ, налага да такъв запор върху тези акции. Тук нататък обаче почва да стават и на други интересни акции, неща. Появяват се, значи много брилянтно ни разказаха въпросните медии, за които питам там. Медии, които първият атакуваха банкера Цветан Василев, ни разказаха по каква схема една фирма, която, за която се подозира на достатъчно основание, според мене, да се подозира, че е свързана пък с Делян Пеевски, ортака на Цветан Василев, който, с който се изпокараха по... Сигурно не заради това, кой с какъв цвят очи е. А по едно време и фактически това стана пък повод за големия скандал, оттам и за атаката срещу банката. И непремерените, ма никак непремерените, според мен, действия тогава на прокуратурата. А появяване са специални части, с такова, вътре с... Така. Та, господин ти Пеевски се опита да овладее този актив чрез една друга фирма, навързани там Миролио, да не влизаме в подробности. Опита не успя. В същото време се появя от някъде другаде един човек с много така стабилен авторитет, дълга история в оръжейния бизнес. Кой той е човек ли? Ами, шефа на следващата фирма, която протестира, Емко, имаме и кадри с протеста от днеска, там някакви срещи са правили с министър-председателя, да видим какво са разбрали. Но той влиза като акционер с по схемата вдигане на капитала на дружеството, което е собственик да. На Дунарит. Сега, какво представлява тази схема? Това е от една страна нормална схема. От друга страна обаче е любима схема за овладяване на някакъв актив. Масово беше прилагана, примерно при приватизацията в България. Тук в София, по оценки на експерти по времето на Софиянски, имот е за над 1 милиард лева. Софиянци са изгубили по тази схема. Мога да ви обясня с подробности как става схемата, но да знаете, че това е такава схема. Защото има разлика между стойност на активите на предприятието и акционерен капитал. Та, господин Гебрев, оказва се съгласието на другите акционери, които са представени от хората, които господин Василев е сложил там. Увеличава капитала, иска това да се запише, да стане той основен собственик. С други думи, няма да кажа грозната думичка, свързана с супата и с нейното духане, но с други думи, тези, които нали, кредиторите на КТБ, хората, на които са имали пари там вътре, да издухат супата. Да не получат нищо на среща. Или пък да получат толкова. Извинете, ако господин Пеевски по другата схема чрез Миролио се опитва да овладее те наречената рейдърска атака това предприятие, какво прави господин Гебрев? Предприятието е купено с пари от КТБ. Къде според вас трябва да отиде, ако не в масата на несъстоятелността, той е актив? Да отиде при някакъв друг, който как се е разбрал, може би не се е разбрал, просто е така от симпатия, нали? Цветан Василев е наредил на своите хора да му гласуват подобно нещо. Това е първо причината за скандала и престрелката. Сега, кой как действа там? Доколко действията са правилни, е друга тема. Ама да знаете, че тук ви качват горе на черешата високо, клатят ви на череща и ви лъжат много яко. Не е атаката само от страна на Пеевски. Даже на Пеевски атаката за момента е парирана. Атаката е от страна Цветан Василев чрез Гебер. Да, аз само искам да кажа, че това е наистина един така доста сложен разговор от юридическа гледна точка. Да, аз не обвинявам, че някой в случай е извършен законно действие. Просто обяснявам къде се борят и защо се борят. Да, точно така, разбира се. Какъв е интересът на държавата? За мен там имаше откровена идеята, беше да се така да се овладее така завода и да се така да се предотврати, да се извади от обсега на иска на комисията за отнемане на незаконно придобито имущество. А другото, което е, че Държавната консолидационна компания в този смисъл тя стана кредитор на Дунарит. Дунарит, нали там. Стана кредитор на Дунарит, като фонда за гарантиране на влоговете прехвърли едно вземане, което беше купил и
ползата за масата по несъстоятелността е, че няколко десетки милиона лева влязоха в масата по несъстоятелността. Да, при една от... при една от тези сделки. Искам да кажа, че тази сделка е напълно позволена. Тя е предвидена в член, този тип сделки в член 57 от Закона за банковата несъстоятелност. Всички атаки срещу фонда, си спомням, те са абсолютно неграмотни. Но мисълта ми е, че... Отделна работа е вече доколко действията на държавните органи срещу АЕМКО са абсолютно наистина направени по тези това причини. По този това е друга тема. Това е друга тема. Но че имаше опит за овладяване, рейдърско, разбира се. Така, непозволено, т.е. отстрани отдолу за овладяване на един ценен актив, купен с парите на КТБ, че този опит беше направен от фирми първо, свързани с Делян Пеевски, поне публично така се свързват, и не успя. Второ, от фирма, която директно се е на господин Гебров. Това са факти. Просто няма как да се избяга от тези факти. Тези медии обаче, втората част на истината не ви е казват. Говорят ви само за Делян Пеевски. Хубаво, аз говоря за Делян Пеевски. И той се опита да завладее по този коварен начин актива. Факт. Ама Гебров какво прави? Мисълта ми е, че искам да само да обърна внимание, че Дунарит е по-особен случай. Дунарит е действащ бизнес, това е дружество с сериозни истории, с сериозни финансови възможности. Да. Нали? И в интереса и съдата предприятието е оздравено след приватизацията, това трябва да се признае. Така, също. Обаче, там историята е малко по-особена. Много интересно е, че това предприятие също е служило като разпределител на пари и е действало под диктовката на Цветан Василев. Очевидно, че мениджмънта на това предприятие е бил свързан с основния акционер на банката. Защото то не е фирма Бушон, не е подставено лице на Василев в този грубия смисъл, който бе са всички останали там разни... То се действащо и то успешно действащо предприятие. Но то въпреки това е било включено в и обслужвало, за съжаление, измамната схема на Цветан Василев. Тоест пак с отпускане на кредити, които се изпращат на други места. Да, и... точно така. Така. Предоставени са кредити, те са били разпределени по други сметки на други лица. Ясно. Ето това е сериозен проблем. Очевидно е, че менеджментът е бил по една или друга степен, той е бил зависим от Василев. В този смисъл може да се каже, че от определена гледна точка мащабът на тази империя на измамата, изградена от Василев, е доста впечатляващ. Доста впечатляващ. При положение, че няколко милиарда лева са изчезнали, присвоени и разпилени, представете си, правихме една сметка и много хора я правят също, какво е съотношението на активите на банката, които пропаднаха в КТБ, и брутния вътрешен продукт на България. Това съотношение. Големият измамник Мадов, който ощети маса хора, без да е банка ви обаче. Вие сега сравнявате с Мадов. Да, само че Мадов, мащаба на кражбата на Мадов в сравнение с брутния вътрешен продукт над 13 трилиона е нищожен. Но мащабът на при нас колко активите... Към 7-8% от брутния вътрешен продукт. Еми така излиза. Е там. Това е просто безпрецедентно. Няма такава държава в Европейския съюз, при която да има такова съотношение между брутния вътрешен продукт и измама. Присвоени и откраднати и разпилени активи в една банка. Няма такова. Няма друга държава в Европейския съюз. Не ми се отваря тая приказка. Има не, други банки, Фини, Италия, Фини, Испания. Фини, Италия, Испания, там... само че там, обърнете внимание, също има наказателни производства, но там няма такава мащабна, измамна схема, защото бих казал, че каквито и нарушения да са извършвани от там тези банки, които също изпаднаха в несъстоятелност, според мен те не са били инструмент за такава измама. А тук банката е просто инструмент за измама. Така. На въпроса, хората обаче от последните минути спряха да гласуват. Гледам, че не съм местните разлопучите спряха. Нито броя гласували. Но 71% от нашите зрители са това, което му обяснихте, вие, професор Димитров. Отчасти и аз се опитах, доколкото мога да обясня какво се случва. Са разбрали защо политици и медии, които първи атакуваха банкера Цветан Василев, мен ако питате с пълно право го атакуваха, защото първи почнаха да посочват
много странни неща. Несъответствия, очевидно политическо протежиране, очевидно насочване на държавни лица, пари там, свързани лица. Всичко това беше изнесено от същите тези медии. Някои от статиите бяха наистина много професионални. Признавам го, защото когато прочета нещо професионално направено от колега, аз казвам, не, браво, пич, значи разбира, знае, или там, женски род, не, тая дума не е хубава. А, същите сега са най-големите защитници. Надявам се, че тези 75% станаха, опресних резултатите. Да, резултата не беше опресняван, ето защо не се беше появявал. 75% станаха. Са си дали сметка, че всъщност в случая, уви, вече не става дума за журналистически разследване, журналистическа позиция. А става дума за заставане от едната страна на боричкащи се в димката, в димната завеса, воюващи в димната завеса, глутница, хиени. Става дума за най-груба партизанщина. Просто където няма принципи, няма обективност и няма разум, няма факти, там просто се преследват други цели. Затова просто, защото определени медии, определени групи, групировки, те са просто участници в една политическа партизанщина. Независимо, че те... Аз мисля, че е и економическо обаче. Предполагам, да. Предполагам. Това може да се предполага, но така... Когато става дума за милиарди, 100% става дума и за пари, нали така? Да, така е. Но просто... Да. Обяснимо е това. Просто същите медии питат, а не, защо сме на забравя, кое място там по свобода на словото в света? Еми, вие сте една от причините. Не са само политиците, не са само управляващите, сега ще те предишните и така. Не е само съдебната система, всички те в кюп, но и вие. Между другото, мислите, че вие имате един от най-големите дялове в това съотношение. Защото това, този тип позиция, този тип партизанска атака и дивашки непрофесионализъм и кампания директно се отразяват точно рейтинга на свободата на словото. Да сте живи и здрави. А вие, уважаеми зрители, останете с програмата на телевизия СКАТ. Огромни благодарности към моя гост, професор Валери Димитров, член на управителния съвет на Фонда за гарантиране на влоговете. Успех ви желая. Благодаря. Благодаря ви за участието и за доброто предаване.